Ден втори. Оставяме Северна Македония зад гърба си и гумите ни най-накрая докосват албанската земя. Влизаме през, нека го наречем, неопитомения път SH44. Тук Албания не ни посреща с лъскави курорти, а с истинското си сурово лице. Въздухът става по-хладен, а планините наоколо сякаш израстват пред очите ни. И моторите ни дори усещат промяната. Предстои ни истинско каране. Маршрутът ни води на юг към Пешкопи, сърцето на регион Дибра. Продължаваме да движим успоредно на река Черни Дрин. Пешкопи е исторически град, известен със своите лековити термални извори, сулфат и традиционния стар пазар. Но за нас, мотористите, най-голямото богатство тук е самият път. Всеки завой е предизвикателство, а гледките към каньоните те карат да забравиш за умората. Пътят ни се вие между планински селца, където местните са готови да ти помахат за поздрав. Тук усещаш истинската свобода на две колела. Само ти, моторът и безкрайният планински хоризонт. Останахме приятно изненадани от това, което ни предлагаше тази балканска страна. Река Черни Дрин, която ни съпътства през голяма част от пътя ни, също има своите тайни. Когато се строи хидровъзловата система тук, цели села остават под водата. Старият град Кукас, например, днес е на дъното на изкуственото езеро Фиерза.
Докато режем завоите, по склоновете си спомняме за мълчаливите свидетели на миналото – прочутите албански бункери. По времето на диктатора Енвер Ходжа, в страната са построени над 170 000 такива гъби от бетон и стомана. Днес те са просто паметници на една параноична епоха, но в тази част на пътя не успяхме да ги забележим. Обаче в следващата ни точка от маршрута се натъкнахме на един от тях. За нас той бе идеален декор за снимка и напомняне колко затворена е била тази страна допреди 3 десетилетия. Албания е рай за мотористите, но изисква 100% концентрация. Асфалтът се сменя на всеки няколко километра, от перфектен блектоп с сцепление като на писта, до неочаквани зони с макадам, прах и внезапни дупки. Тук нямаш право да се разсейваш по панорамата, докато караш. Едно мигване и си извън траекторията. И да, Мерцедесът тук е национална институция. Има легенда, че в Албания има повече коли от тази марка, отколкото в Германия. Като гледаме трафика наоколо, май е вярно. След часове чист адреналин и завои, достигаме днешната си крайна точка – село Уймищ, на около 22 км преди Кукас. Тук, сгушена сред хълмовете, ни очаква къщата за гости Буйтина Гяна. Това не е просто място за нощувка. Това е традиционна албанска буйтина, каменна ферма, където времето е спряло. Мирис на домашно приготвена храна, топло гостоприемство и тишина, която се нарушава само от вятъра в планината.
Перфектният завършек на един епичен ден. Почти. Когато сваляш каската след 8 часа на мотора, понякога умората те удря изведнъж. Но в момента, в който прекрачихме прага на Буйтина Гяна, всичко изчезна. Домакините ни посрещнаха така, сякаш сме техни синове, завърнали се от дълъг път. Хората в този регион са известни като едни от най-коравите и горди албанци. Исторически те никога не са се поддавали на чуждо владение. Планините са ги оформили такива – сурови, но невероятно гостоприемни, когато влезеш в дома им с добри намерения. Марина, дай че се по-разнесеш това вино си топли. Имам ракия. Къде е там? Чантата. Сеша си. Докато се приготвиха традиционните албански ястия, се насладихме на така жадуваната за много мотористи студена бира. За нашите дами – аперол или вино. Тук разбираш смисъла на албанската дума беса – свещеният кодекс на честта и гостоприемството. Задължението да защитиш и нахраниш госта е по-силно от всичко. В този момент, с чаша в ръка под албанските звезди, осъзнаваме, че пътят си е струвал всяка секунда. Ovi buh!
Плътно надолу. Утрото в планината започва тихо. Докато слънцето бавно се показва над хълмовете, изпиваме първото си кафе под звуците на събуждащата се природа. Престоят ни в Буйтина Гяна оставя онзи особен отпечатък, който само истинското, неподправено гостоприемство може да създаде. Тук не бяхме просто туристи, бяхме скъпи гости. Моторите ни нарушават утрения мир, готови за новия ден и поредната доза завой. Оставяме Дибра зад гърба си, но Албания тепърва започва да ни показва на какво е способна. Изминалият ден ни доказа, че най-добрите пътища не са тези, които са перфектно равни, а тези, които те карат да се чувстваш жив с всеки завой. В следващия епизод приключенията ни на две колела стават още по-интересни. Предстои ни среща с нови предизвикателства, зашеметяващи каньони и една дестинация, която ще тества границите ни на издръжливост и ще ни спре дъха. Накъде продължаваме? Ще разберете много скоро. Благодарим ви, че бяхте с нас в този ден втори. Не забравяйте да се абонирате за канала, да ударите по един палец нагоре и да споделите в коментарите коя беше любимата ви гледка от днешното каране. До следващия километър. И карайте умно!